падне, ще ела баба нататък да ходим да видим. Има ли пясъчник и си там? Да копаеме нещо или тук няма пясък? Няма пясък. Ами може в тунела да влеземе. Искаш ли си в тунела? Или на парзалката да се качиме? Ай, ръчичка на баба, да ходим на парзалката. Ай, да. Опа, чакай, Юхо! Дай баба. Юхо! Как е тук? Харесва ли ти? Да. Ама доста стръмно на някои места. Има спихачки. Не, там има една бобуна. Ето толкова. Ето толкова дебела. И спихат по нея. Ти мини покрай мене. Ето съвсем съм встрани. Ей, ей! Тук знаеш как мога да паднеш. Я да видим брат ти какво прави. Виж го.
Чик, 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 чик. Баба голяма. Да, баба. Добре, ще гледа и тя ще видя онова да не е смая. Ти е мокро. Елага. Не така. Ало, колко си мокро. Нищо дава. Не там, не там. Не, мокър си, баба. Уау, Значи, ако не ги махнеме, ще ги прибереме Почваме. мокри. Вземи го малкия, защото ти ще го носиш, аз големия ще го... Не там. Не там и си. Виж какво направи. Хайде. И си. Нали знаеш? Яхваш го. Хайде! Браво, баба! Прехотен си! Айде го горе. Виж, брат ти, какво прави? Това е много. Отбора на баба ти и брат ти. 3-4. Уау! Браво, баба! Само да не се изпуснеш. Че, ти се върна, баба. Така. Баба Шива Виена имаше един толкова щупен тролей. Не, като тука. Хайде. Преготвен си, баба. Айде, сега вече се пускаш. Скачаш тук. Или сам си го добуди догоре. Баба се изтощи. Видя ли е Иси? Как гледа във възторг. Във възторг. Иси мен. И тебе ли? Мен. И си мен. Дай, баба ще държи. Опа. Това не ми трябва, вика вече. Ето той е готов. Дай готов, ама дядо ще трябва да го... Дядо ще се хване и ще се спусне на тролея. И ще държи и си в едната ръка, или в другата. Ще заорете в земята. Мисля, че ще скъсате. Ще направим още едно езеро. Един пъмп трак. Тази май! Аз правя тази езеха за лодки. Дай да ви снимам. Ти Дай не! да ви штракна. Дай си телефона, че аз нямам. Да, сега с дядо ще се пуснеш. Не бе, дядо. 4! Айде си! Браво! Не исках да е така. Браво! Виж как кара. Божко, бързо. Много е страшно тук. Дядо ти може така, нали? Айде, баба, и ти си сега. Дядо, после не взимаш от. Имаме малко сърчо и... Ирина, назад е стръмно.
Пак от гора. Ели, айде покажи. Не е това е голямо колело. Ти не можеш. Трудно е, баба. Твой ли мислиш, че? Не е твой. Офроуд. Добре, баба. Съгласна съм. Остави баба си без това. Дай малко да става. Дя. Чуди го как се казва. Толкова като се бори в този живот, дете ще оправя перфектно. Дядо ли е? Дядо се смее. Падне. Да не паднеш? О, каква е? Турска ангора. За теб има турска ангорска. Сигурно е дошла от... Сигурно... Ели, дай на котето. Кажи. Нещо турска ангора. А той умира пък за животни. Някой ден трябва да го заведем вкъщи да види котките и си. Той ще полуде от щастие. Дай още едно. То не го изяде. Той не го видя. Герой, so correct. Помислих си го с фоната и по малко друго. Давай.
Ели, оттам не можеш да се спуснеш. Нямаш спирачки да спреш. Ще се спреш дървото.